Христос е апостола и първосвещеника, който изпълнява нашите изповед и нашата вяра. Не е достатъчно човек да вярва и да стига до момента, в който вярва. Необходимо е да прави изповед към спасение, за да види проявлението на Божието присъствие и сила. Време е за чудеса. И най-великото чудо, което може един човек да преживява, е Господ Исус Христос да дойде да обитава в Неговия дух. Да махне стария грешния дух и да му даде новороден дух. Алелуя! Слава на Господа! Имам слово днес, базирано върху Йоан 4 глава. Ще минем през Йоан 4 глава. И словото се казва: дай ми да пия. Дай ми да пия. Какво да пия? Ще видим. Алелуя! В тези жеги, в тези горещи времена, хората търсят да пият. Течности да поемат. За цялото, за организъм, за здравето. Поради тези жеги. Ще разгледаме случай с Господ Исус Христос и една самарянка, една жена на Яковия кладенец в Сихар, в град Самария. Дай ми да пия. Нека да четем от Йоан 4 глава. Нека да отворим там. Всичко се случи около един кладенец, Яковия кладенец, в град Самария. Един град на северо-запад от Йерусалим. И Господ Исус нямаше план всъщност да минава през Самария. Ще четем и ще видим, че израелтяните или евреите и самаряните са били враждебно настроени едни срещу други. Не се смесваха. Напротив, евреите ги нарекоха и наричаха кучета. Не е като майта. Казваха: ето това куче. Но Господ Исус Христос минал през Самария. Много от нас сме чували израза добрия самарянин. Много от нас сме чували за Него и за Неговите дела. Тези от нас, които сме вярващи в Исус Христос, знаем историята за добрия самарянин. Господ Исус Христос винаги е виждал неща по начина, по който като Бог ги вижда, а не както хора виждат. И Господ Исус Христос е извора на живота. При Него е извора на живите води, на живата вода. Той е Спасителя, Той е Изкупителя, Той дойде за всички нас. Йоан 4 глава, 1 стих. И така, когато Господ Исус, когато Исус узна, че фарисеите чули, че Той е придобил и кръщавал повече ученици от Йоан, макар сам Исус да не кръщаваше учениците му, от 3 стих пише: напусна Юдея, отиде пак в Галилея. Галилея е на север, по-към северо-исток от Йерусалим, от Юдея. Обаче 4 стих каза нещо много интересно. Казва: и трябваше да мине през Самария. Представете си тази картина. Господ Исус Христос върви с учениците си да изпълнява мисията, за която Бог го е изпратил на земята. Да дойде да умре за греховете ни, да търси да спаси изгубени. И той тръгва към Галилея. Обаче и голяма част от служението му беше в Галилея. Но пише в 4 стих: трябваше да мине през Самария. Защо през Самария? Като има такъв древен конфликт между евреите и самарианите. Защо през Самария? Като има рацизъм от страната на евреи към самарианите. Защо през Самария? Можем да видим ефекта от тези неща, отношението, което евреите са имали и към другите народи. Исус казва, че спасението от евреи, но е тръгнал от евреите към целия свят.
Петър в Деяния на апостолите 10 глава. Господ Исус е пуснал плащеница отгоре. Докато той се молиш, той е видял, бил в изтъпление, бил в видение. И е видял плащеница с всякакви животинки. И Господ му каза: Петър, стани, заколи и яш. И Петър каза: никога. Нечисто не ям. Не ям нечисто. Видях ги като нечисто. Но това, което Господ е нарекал чист, не дей да го наричаш нечист. Господ Исус имаше план много отвъд неговите идеи и разбиране. Господ Исус имаше план много отвъд разбиранията на Петър. И Петър стана първият човек, който да свидетелства на езичниците и спасение да дойде до езичниците. Ако Петър не беше гледал през очите на Господ Исус, ако Господ Исус е позволил да бъде ограничен чрез виждането на хората, нямаше да бъде изпълнен Божия план. Нямаше да сме тук и днес да чуваме това послание. Четвърти стих. Трябваше да мили през Самария. И пети стих каза: и така, дойде в един самарински град, наречен Сихар, близо до землището, което Яков даде на сина на Йосиф. Там беше Яковия кладенец. Аз казвам, че това място не беше по маршрута на Господ Исус. Той трябваше да мине. Защо трябваше да мине? Има ли човек, който може да накара Господ Исус да направи каквото и да е? Има ли човек, който може да накара Господ Исус да направи това, което не иска? Понякога хора правят това, което не искат. Не са предвидили, не са планирали да направят. Хора правят неща с различни мотиви. Или догаждат на себе си, догаждат на други хора, догаждат на някаква идея, от страх, от притеснение, какво ще кажат други. Но Господ Исус Христос какво направи? Той трябваше да мине през Самария. Защо трябваше? Исус каза, че аз нищо не правя от себе си. Това, което чувам, това говоря. Исус каза, който е видял мен, е видял мой отец. Господ Исус трябваше да мине през Самария. Той беше воден от духа, от Святия Дух, да мине през Самария. Да мине през точно това забранено място. Да мине точно през този град. Точно през това място, където наричаха хора кучета. Той трябваше да мине оттам. Усетих духа си, че трябваше да мине оттам. Имаше божествена среща, наредено за него, точно в Самария. Жената, която Господ Исус е срещнал там на кладенец, тя не е знаела, нямала представа, че от този ден имаше среща, определена от Господ Исус, определена от Бог Татко, от преди хиляди години, от преди създанието на света. Точно в този ден. Мястото беше наречен Сихар. Сихар не беше името на място. Сихар беше пряко на мястото дадено от евреи, защото Сихар не е от еврит. Сихар, името на самото място, Шехем, не е еврейско име. Обаче евреите са го нарекли Сихар. И Сихар означава лъжец, затворен или изолиран, или пиянец. Толкова негативна конотация носеше този град. А защо Исус трябваше да отиде там? Пише, че трябваше. Има места, където Исус е казал, трябва. Трябва да отида и на другите градове. Той каза, трябва да се новородиш. Има неща, които Господ Исус трябваше да направи поради волята на Татко Бог. Имаше неща, които Господ Исус трябваше да направи, воден от Святия Дух. И пише така, 5 стих. Алилуя. От 6. Там беше Яковият кладенец. Исус, уморен от пътуването, какво направи? Седеше така до кладенец. Значи Исус беше уморен от пътуването и е сядал до кладенец. И това беше публично място. Този кладенец. Всъщност, този кладенец се намираше на място далече от където идваше тази жена. Но Господ Исус идва на кладенец и не носи нищо за пиене, но Библията казва тук, не носи някакъв съд, някакъв водоем, не носеше някаква стомна или нещо, с което може да черпи вода от кладенеца, но пише, че той беше уморен от пътуването. Той пътуваше много. Исус обикаляше, вършеше добро. Изцеляваше тези огнетени от дявола. Вършеше Божията воля.
И пише, че Исус уморен от пътуването седеше така до кладенец. Той просто седеше. И пише, беше около 6-тият час. 6-тият час пада около 12 часа следобед. 12 часа следобед. Така че не беше нормално време, в което хора много идват на кладенец. Но понеже кладенецът се намираше на централно място, на място, което имаше много пътници, различни мъже от различни места пътуваха през този район. Жените идваха да вземат вода от кладенец. Носиха стомните си. Обикновено се движаха в групи, защото това място всякакви мъже и всякакви хора можеше да се срещат там. Така че една жена да бъде намерена там сама, първо не беше безопасно за нея. Второ беше странен час. 12 следобед. Обикновено хора идват сутрин. Идват сутрин да вземат вода. Идват вечер да вземат вода. Не идват в този час. Но не беше случайно. Господ Исус беше точно където трябваше да бъде в точното време. Алелуя! И искам да знаеш, без значение къде си и какво си виждал или преживявал, ако уповаваш на Господа, ако позволяваш да бъдеш ворен от Святия Дух и ходиш чрез Неговото Слово, ако си жаден и гладен за реална среща с Господ Исус Христос всеки ден, то ще бъде там, винаги. Чудото ти ще бъде там на време. Господ Исус Христос беше там да я срещне. Той даже мисля, че не го е знаел. Просто усещаше, че трябваше да отиде там. Но Бог как го е знал? Господ Исус Христос ще те докосне. Ще те срещне там, където си. Господ Исус Христос търси начини как да ни показва неща, които ще ни водят по-близо до Татко Бог. Той каза, аз дойдох да търся и да спаса изгубените. Той каза, духът на Господа е върху мен, защото ми е помазал да благовествам на сиромасите, да изцеля сърце съкрушените, да пусна на свобода тези, които са в затвори, всякакви затвори, умствени затвори, духовни затвори, душевни затвори, затвори на болестта, затвори на изолация, затвори на ограничения. Господ Исус беше там точно на време, не беше случайност. И продължавам от 5 до 7 стих, казва, дойде една самарянка да си начерпи вода. Тя дойде със стомна, стигне до там, вижда един мъж. Не беше странно да има мъже там, защото мъже, които също са овчари, са идвали с стадата си да ги опоят. Други мъже, пътници са минавали от там, жени са идвали. Обаче беше странен час, следобеден час, така че тя със сигурност е разбрала, като наближава, тя идваше там всеки ден. Идваше редовно. И има причина защо беше на точно това място, защото имаше други кладеници по-близо до където живееше тя. Обаче тя реши по-надалеч да отиде, защото беше Яковият кладенец. За нея имаше специално значение. Идваше да черпи вода. И седми стих казва, дойде една самарянка да си начерпи вода. Исус си каза, дай ми да пия. Дай ми да пия. Защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. Исус Христос каза, дай ми да пия, имам нужда да пия. Той беше жаден, уморен от пътуването си. В тези дни, както казах, в тези жеги, хората са да пият, да приемат повече течности, да пият. Хора казват, и в живота като цяло, трябва да пият. Трябва ли нещо да пия? И пиенето е спорт, даже за някои хора. Някои хора казват, трябва ми Джак Даниелс. Някои казват, че им трябва виски, някои им трябва бира, и някои им трябва нещо друго. Да се чувстват някакво облегчение от живота. Бирата казват, дайте силно питие на тези, които загиват. Хора пият много пъти, за да забравят за проблемите си. Да избягат реалността. Всякакви хора отиват при всякакви кладеници, образно казано, в живота им, всеки ден. Хора с всякакви бакграунди, които говорят всякакви езици. Хора от всякъде, във всяка нация, в София, в България, по целия свят. Всеки ден си износят стомната си
или в колите си, или през метрото, или в рейса, си носят стомните си и търсят да черпят вода. Отиват сутрин, връщат се вечер. Хора търсят, търсят нещо. Казват, дай ми да пия, искам да пия нещо. Пиенето на някаква течност утолява жаждата, освежава, помага на баланса на тялото на човека, нормалното функциониране на тялото. В душевния и духовния смисъл хора търсят да пият с всякакви неща, четат всякакви литератури и книги, ходят на всякакви представления и концерти. И скоро бяхме в друг град. Имаше голямо представление. Имаше един човек, който ходеше по, въже. Ходеше по въже. Голямо шоу, хората ръкопляскаха, така се зарадваха, светлини навсякъде, музика навсякъде. Усещаш как хората, душите им се, един вид пият нещо, което им е приятно. Избягват живота. Всеки е носил стомната си и идвал там да го напълни. Обаче след това отново са жадни. Търсят да пият нещо, но не знаят, че това, което търсят да пият, е спасение. Имат нужда от Господ, имат нужда от Бога. Много пъти това, което хората мислят, че им трябва и трябва да пият, не е точно това, което им трябва. Исус каза на жената, дай ми да пия. Историята на тази жена е като много хора. Тя знаеше историята на този кладенец. Нека да отворим в Исаия 44 глава, 3 стих. Исаия 44 глава, 3 стих. Господ Исус беше там с цел. Пише така. Защото ще изливам вода върху жадната земя и реки върху сухата почва. Ще изливам духа си върху потомството ти и благословението си върху рождите ти. И те ще поникнат между тревата като върби край течащи води. Един ще каза, аз съм Господен, друг ще се нареча с Яковото име. Алелуя! Бог каза, ще изливам вода върху жадната земя. Матея 5 глава Исус каза, блажени жадните, тези, които гладуват и жадуват за правдата, защото ще се наситят. Тази жена имаше жажда в нея. И тя мислеше, че беше само за да отиде да вземе вода. Обаче имаше нещо друго, което и накараше да се връща точно при Яковия кладенец постоянно. Тя знаеше историята. Защото тя каза на Исус, по-велик ли си от нашия баща Яков? Тя знаеше история. Знаеше някакви неща за религии. Има хора, които са чели много книги. Чели са всякакви книги от всякакви вероисповедания. Обаче Исус Христос каза, аз съм пътят, истината и живота. Никой не може да дохожда при Отец, освен чрез мен. Исус не е просто начин да бъдеш благословен. Начин, по който просто затури жаждата. Начин, по който да снабдяваш нуждите. Начин, по който ти да приемаш изцеление. Той прави всичко това. Но Исус Христос е път, който води към Бог Отец. Както този кладенец е като път, който води до затоляването на жажда, снабдяването на вода. По същия начин в духовния смисъл Исус носи живата вода. Той е фонтана на живите води. Алелуя! Слава на Бога! Нека да видим в книгата Захария, Захария 13 глава 1 стих. Захария 13 глава 1 стих пише, в онзи ден ще се отвори. Ще се отвори. Ще се отвори избор за Давидовия дом и за Йерусалимските жители, за да ги очисти от греха и нечистота. Алелуя! Говорим за избор. Говорим за кладенец. Исус искаше да пие. Каза, дай ми да пия. Но имаше нещо във въпроса. Господ има начин как да задава въпроси. Как да достигне до хората. Как да провокира хора да мислят. Как да води хора към Татко Бог. Как да води хора към истината, към спасението. Бог каза, че ще излива вода върху сухата земя. Той каза, ще излее духът си върху потомците ти. Бог иска да излива от духа си. Иска да излива благостите си върху нас. Бог се удоволства да спасява, да показва милост.
да изцелява, да помага на, на ранени хора, на изгубени хора. Господ Исус точно в Самария реши да отиде. Защо точно в Самария? Там имаше наранени, там имаше изгубени хора. Искаше да ги спаси. Исус не стоеше и казваше, че те са кучета. Той беше воден от Бог. Сърцето му туптеше с желанията на Бог. Искаше да ги спаси тези хора. Обаче как да достигне до тези хора? Той седнал до кладенеца и попитал жената: дай ми да пия. Отнема време, човек всеки ден да пътува до работа или да отива до различни в кавички източници на вода, която хора имат за живота им. Нали? Трябва да се приготвят, трябва да се обличат, трябва да, да оправят със семейството, децата, закуска, всичко, да се подготвят, транспорт или кола, да пътуват или метрото, стигат до там, за да могат със стомните си да вземат малко вода за деня. Да изработят или заплата, или пътуват разстояние, или създават взаимоотношения. Има най-различни кладници. За някои хора кладница е секс, за някои хора кладница е взаимоотношения, за някои хора кладница е алкохол, за някои хора кладница са някакви сделки, за някои хора кладница е някакво постижение, за някои хора е успех. Всякакви кладници, за някои хора е хомосексуализъм, за някои хора е всякакви неща. Някои от тези неща, които споменах, са добри, някои от тях са зли. Обаче хората си имат своя кладенец. В друг град аз бях, видях хора, които излизат и се кланят на слънце. Другите медитират, другите правят всякакви неща. Всеки си търси нещо, с което се черпи. Нали, енергия или нали, добруване, да се чувстват добре. Този водоем представлява място, където е, който е издълбан в камък. И това беше много дълбок кладенец. Исус имаше нужда от нещо да пие. Това ни показва едно нещо също, че Господ Исус Христос дойде, Божието Слово стана плът. Прие човешка плът и кръв като нас. Да бъде във всичко като нас. Обаче живееше изкушавано във всичко без нито един грях. Исус Христос отържествяваше с човека. Преживя през всичко, през което са преминали хора. И дойде в човешки образ към тази, да се срещне с тази жена. И е живял на земята като човек. Евреи 7 глава, 25 до 27 стих показва много красиво. Нека да отворим в книгата Евреи. 7 глава. До 25 до 27 стих. Там пише така. Затова и може съвършено да спасява тези, които идват при Бога чрез Него, понеже всичко е, понеже всякога е жив, за да ходатайства за тях. Алелуя! Исус ходатайства за хората. Библията казва, Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги, което означава това, което е направил тогава преди 2000 години на този кладенец. Това, което прави днес, това, което ще направи утре, ще направи същото нещо. Ще спасява, ще избави. Без значение в каква ситуация човек се намира. Без значение каква е болестта или заболяване. Без значение какво е объркването. Без значение колко грешки е направил човека. Без значение колко е депресиран, колко окаян или отчаян изглежда ситуацията. Господ Исус Христос е отговора. Той спасява, Той изцелява, Той освобождава. И най-вече Той ни води към общение с нашия небесен Татко. Най-важно. Но забележете, че преди тази жена даже да получава вода, да може да пие, Господ Исус и поискал вода. Не е изчакал даже. Не е изчакал да сложи стомната там. Господ Исус е готов. Винаги готов да благославя, да помага. И Той идва всеки ден и комуникира с нас по всякакъв възможен начин. Въпросът е дали хора слушат. И като чуват гласа му, какво правят. Но нещата се усложниха. Защото помнете ситуация. Той е мъж, тя е жена. Той е евреин, тя е самарян.
Нещата ставаха малко по-сложни. Тая жена е объркана. Идва със стомната, там на кладенеца стои и един странен мъж казва, дай ми да пия. И над всичко отгоре той е еврей. Хора, които ги наричат кучета. Тя обърка в този момент и се чуди. Защо този човек иска от мен да пие? Да пие. Девети стих казва, самарянката му казва, как ти, който си юдеен, искаш вода от мен, която съм самарянка? И пише в скоби, защото юдеите не общуват с самарянците. Единствено ако се налагаше, чел съм за това, единствено ако се налагаше те да търгуват с тях по необходимост, беше позволено. Но не правиха услуги на тези хора, не им търсиха услуги, не им търсиха помощ въобще. Те за тях бяха тотално хикс. Господ Исус какво направи? Провокира мисленето. Който да е бил там, да го видял от разстояние пътника, щеше да се очуди. Той разчупи всички протоколи, унищожи всичките им традиции, обърна ги от глава надолу. Какво каза? Дай ми да пия. И беше около 6-тия час. Следобеден час, странен час той да е там. Обикновено хора си вършат работа през това време. Не отиват да пият и да наливат вода или да напоят. Беше сутрин и вечер, нормално за това. Господ Исус може да срещне всеки навсякъде. Някой от нас тук, Господ Исус ни е спасявал и ни е срещал в стаите си. Тука присъстваш. А някои от тях сме били на събрание, някъде сме чували за Господ Исус Христос. Но други са слушали или са гледали през интернет, са чували Божието Слово и са разбрали, че имат нужда да пият от живата вода, която Господ Исус предлага. В модерния ни живот, естествено, имаме бутилирана вода, навсякъде можем да носим, навсякъде слагаме в хладилници, така че като говорим за тези стари времена, изглежда малко по-странно. Единствено усещаме нуждата и от вода и колко е ценна водата, когато я липсва. Примерно, през последните месеци в места около София са спирали водата. И като спират водата, тогава почва да се сещаш колко е ценна водата. Хора отиват и купуват туби по 10 литра и почва да усещат колко тежко трябва да го носят. Това е нещо. Колко неудобно им става. Когато едно нещо е в липса, или когато едно нещо може да снабдява голяма нужда в човека, тогава това нещо става ценно. Както водата, тя търсеше вода, която използваше за ежедневието си, за пиене. И помнете, че тя имаше някакъв мъж в къщи, който не и беше мъж. Водата, например, ако минаваш край бензиностанция, аз харесвам също в разходки, в парки и в места, където има пръскалка за вода. И виждаш как се въртат и колко е приятно и рано сутрин ми е много красиво. Като се разхождам, гледам слънцето как укъпва листата на дърветата и гледам тези пръскалки как пръскат вода. Много е красиво, много красиво нещо. И в бензиностанции го има, където има тревна площ. Край пътя минават коли. Много шум, много прах, много мърсотия, но тези пръскалки държат тревата чиста, свежа, изглежда привлекателна. Когато пиеш от водата, която Господ Исус Христос дава, имаш свежест в духът ти, свежест в душата ти. Има фонтан, както пише в Захария 13 глава 1 стих, фонтан на жива вода, който очиства от греха, както водата в тези бензиностанции очиства и мие тревата. Кръвта на Господ Исус Христос измива от всеки грях. Очиства от всеки грях. Няма нужда да чакаш в живота да го преживееш. Няма нужда да чакаш сутрин или вечер. Няма нужда да носиш стомната всеки ден насам натам. Няма нужда да го търсиш от хора, да го търсиш от пари, да го търсиш от успех, защото ще видиш, че винаги вътре в тебе е празен. Колкото и да пиеш от тази вода, тези водоеми и водоизточници не те отоляват жаждата, която стоя в духът ти. В онова време да човек да предлага да пие вода на пътник там в Близкия изток,
Това беше като дар от Бога. Беше чест за арабите. Те виждаха това като чест, да могат да затоляват жаждата на някой друг. Беше дар, като дар от Бога. Така че вода носеше значение. Но ето този странник пита жената, дай ми да пия. Този, който е създал всичките океани, всичките реки, всичките естествени водоизточници. Защото Словото каза, че в началото беше Словото и Словото беше у Бога. И Словото беше Бога. Исус, Божия Син, Бог е създал всичко чрез Сина. Но Той идва и пита тая жена, дай ми да пия. Исус се снижи, Исус се смири, стана като наш човек. Исус може, че говоря на твой език. Исус има начин как да, комуникира с тебе, така че да разбереш какво иска да си кажеш. Исус иска да общува с тебе, иска да говори с тебе. Накрая на това преживяването, даже Исус не е получавал да пие. Ама жената е получил вечен живот. Пиел от живата вода. 2 Коринтияни 6 глава, 2 стих казва, че не се е спасителен ден. Сега е спасителният ден. Каквото Бог иска да направи за тебе, да те спаси, да те изцели, да те благослови, да ти помогне да го познаваш, ще го направи днес, ще го направи сега, ако отваряш сърцето ти и приемаш. Но виж, това беше жена, която беше отхвърлена от обществото. Нещата не изглеждаха добре, затова жената беше объркана и пита, как така ти, който си еврей, искаш от мен самаряк? Тук стои езичник, а не само езичник, самарянка, човек, който наричаха куче. Освен това, тя беше и жена. Говори с еврей, тя е самарянка и също е жена. Има ограничения, които са сложени върху и срещу жени. Но знаете ли първите хора, които са видяли Господ Исус, след като беше възкръснал от мъртвите? Са били жени. Аз, когато чух за Господ Исус Христос и се върнах при Него в 99-та година, слушах жена. Излезе проповедник и каза, днеска няма да позволя, няма да говоря, но ще позволя на жена ми, нека тя да говори. И аз съм седнал, отзад в тази аудитория, кинозала, виж кинозала. И си викам, умъкни, какво ще говори тази жена за Бога? Дойдох тук да чуя велика проповедник, който обиколил света над 80 държави и целения чудеса в името на Исус. Та жена хвана микрофон и почва да говори. И като започна да говори, присъствието на Бога беше навсякъде в това място. Беше като електричество в залата. Можеш да го усещаш. Както когато говорим Божието Слово. Божието Слово носи изцеление. Носи силата на Бога. Носи присъствието на Бога. Кладенца беше край пътя. Нещо, което може се нарича като шосе в нашето време. Публично място. Обаче тази жена беше там сама. Тя беше сама. А защо беше там сама? Тя беше неприета от обществото. Или има много причини, защо тя може да е там сама. Не искаше да се види с други жени. Защо не се движеше в група с други жени сутрин и вечер? Може би не искаше другите жени да й задават въпроси, защото се срамуваше от живота. Тя вече беше имал 5 мъже и този, с който беше, не беше и мъж. Не искаше хора да й бъркат в личния живот. Има хора, които се опитват да скрият всякакви болки, всякакви наранявания, опитват се с пари, опитват се с взаимоотношения, опитват се с алкохол, с секс, опитват се с успех, с всичко друго да го покрият, но болката се още е там. Исус иска и да изцелява тази болка. Исус идва до кладенеца днес да се среща с тебе. Що беше сама? Тя като сама жена можеше да е изложена на опасност. Виждали сме там, като сме разходили на горе, нали, Витоша. Аз помня веднъж, видяхме с жена ми една млада дама, сама, вечерта, разхожда се сама. Опасно място за нея. Тази жена може би, като отиде на кладенеца, не й пукаше вече. Не й интересуваше какво ще й се случи. Беше минала през толкова много неща. Кой знае защо беше на кладенеца? Може би се търше и друг мъж. Тя е имала вече 5. Той, с който беше, не бе и беше мъж.
Хората не знаеха миналото. И тя явно за това не е искал хората да знаят за нейния живот. Хора винаги ще имат мнение. Понякога хора даже не знаят какво да мислят. Но мненията на хора винаги ще имат мнения. Не можеш да живееш според мненията на хората. И даже когато мислиш, че знаеш какво мислят хора, може да не знаеш наистина какво мислят. Те даже, те самите могат и те да знаят точно какво мислят и как да мислят. И това нещо може да се промени утре и другия ден. Тази жена се скриеше. Господ Исус и поиска вода да пие. С нейното минало и нейния живот тя може да е мислила. Със сигурност може да е минал през ума. Защо иска от мене да пие? Защо е въобще е тука? Той може би нещо друго иска. Не само вода. Може да иска нещо друго от мене. Възможно е тя да е мислила по този начин. Но тя минава през всички тези мисли, минават през ума. Исусов отговор. В отговор и каза, 10 стих, ако би знаела Божия, да. Чакай малко, Исус говори за вода, дай ми да пия. Следващия момент говори за Божия, да. И ако знаеш, ако би знаела, кой е онзи, който ти казва, дай ми да пия, ти би поискал от него и той би ти дал жива вода. Говори за водата, дай ми да пия, след това говори за жива вода. Жената вече почва да се обърква малко. Вика, господине, нито почерпало имаш, а и кладенецът е дълбок. Тогава откъде имаш живата вода? Нима си по-голям от баща ни Яков, който ни е дал кладенеца и сам е пил от него, и чадата му, и добитъкът му. Продължава се чуди. Той човек наистина ли вода иска да пие от мен? Той човек какво иска? И тя почва да показва колко знае. Аз знам, има причина защо си идвам тук. Яков беше велик човек. Ти кой си? За какво говориш? За каква жива вода? Къде ще я вземеш? 15 стих. Жената му каза. 13 стих. Исусов отговор и каза. Всеки, който пие от тая вода, пак ще ожеднее. А който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожеднее до века. Но водата, която ще му дам, ще стане в него. Нека да кажем в него. Ще стане в него, вътре в него. Исус не говореше за вода, да купиш вода от бутилка да пиеш. Не говореше просто за вода да пие от стомната, за да затоли жаждата. Исус говореше за извор. Извор на Божия живот. Християнството е единственото вероизповедание, в което Бог може да живее вътре в сърцето на поклонник. Исус и водеше към Татко Бог. Жената му каза, Господине, дай ми тази вода, за да не ожърнявам, нито да извървявам толкова път до тук да изваждам. Тя вижда, този човек предлага някакво решение, нещо за нейния живот. Тя каза, дай ми тая вода, жива вода. Аз съм срещал различни търговци, предлагат това, предлагат онова, всякакви оферти, всякакви реклами, всякакви имейли на всеки ден. Всякакви хора понякога се обаждат по телефона да предлагат това, онова. Този дали е бил също такъв? Ама той говори за жива вода. Обаче като чува за жива вода, започна да мисли за Яков. Започна да мисли за значението на това място. Има в историята назад в Стария Завет, в книгата Битие, събития, които са се случили около този кладенец. Тя започна да мисли за Бог. Беше предизвикана за започна да мисли за Бога. Исус започва да изяснява неща. Исус си комуникира по ясен начин. Провокира нейното мислене. Обаче виждаме тук в 15 стих, жената продължава да си мисли по плът. Сигурно може би тези свещи ще ми помогнат. Какво можеш да направиш за мене? Още мисли по плът. Не е съвсем ясно. И тя каза, Исус си каза, аз имам тази вода, този извор, който може да бъде в тебе. И тя каза, дай ми тази вода, за да пия. И тя какво? Чака вода.
Ако аз ти казвам дай ми да пиеш и ми дава, и аз ти чакам да ми дадеш, ако си готов или склонен да откликнеш към моята молба. Тя чака. А Исус какво прави? Исус отново я изненада. Исус каза, иди повикай мъжа си, ела тук. Какво общо иска да пие вода, говори за жива вода, следващ момент каза, викни мъжът. Може да е мислила, този наистина нещо се опитва, нещо друго иска, не вода. Обаче Исус и учеше. Исус каза, Исус докосна до болката, докосна вътре в сърцето, до най-дълбокия копнеж на живота ѝ. Исус и учеше, че ти си била жадна целият ти живот за любов. И за Бога. Не просто за вода. Истинската причина, защо нещо и накараше да отиде там, тя знаеше за Яков. Тя търсеше Бога. Имаше някаква форма на религия, на благочестие. Обаче не го познаваше. И беше жадна за тази вода. Бог е любов. Бог толкова възлюби този свят, че изпрати своя еднороден син, никой да не погине, но всеки да има вечен живот. Затова Исус е искал тя да повикне мъжа си и да дойде. И нека да продължим от 17 стих. В отговор жената му каза, няма мъж. Много жени днес нямат мъже. Казват, че имат мъже. И много мъже казват, че имат жени, ама нямат. Не са готови да се посветят в брак, в брачно взаимоотношение. Живеят на кавички семейна начала. И си мислят, кой си ти да ми кажеш? Какво е правилно, какво не е правилно. Бог е създал мъж и жена и е създал брачен завет, за да има безопасна среда. За да се споделят любовта един с друг. За да се отглеждат здрави деца. За да имат деца, които имат корени, имат идентичност. Мъжът знае, жената знае, че той или тя ще се върне след работа днес. Знае, че няма да бъде с някой друг. Верността. В брачно взаимоотношение. Ценности, които се атакуват и на които някои хора се смеят в дните и времената, в които живеем. Даже изкривяват секса, вече не е мъж и жена, и мъж и с мъж, и жена с жена. Хората изкривяват, копаят своите си кладеници, позволяват на греха да им води още надолу. Господ Исус и каза, викни твоя мъж. Тя каза, нямам мъж. Отговори истина. Каза Исус, право каза, че нямаш мъж, защото петима мъже си водила и този, който сега имаш, не ти е мъж. Това си право казал. Каза на жената, каза му жената, господине, гледам, че ти си пророк. Бог показа на Господ Исус живота на тази жена. Тази болка, която тя криеш. Кой знае дали търсеше и друг мъж, като идваше редовно на този кладенец? Този, който имаше петия и другия не беше мъж. Кой знаеше дали въобще оня му интересуваше относно нея? Тя криеше болката, не ходеше с други жени, не искаше хора да знаят за живота ѝ. Но Исус знаеше, Исус знае през какво преминаваш. И Исус е тук, неговата сила е тук, да те изцелява, да те спасява, да те възстанови. Каквото дявол е направил в живота ти, как и ти е объркал ума, каквито и да провали да се преживява, Бог може да издигне. Има надежда. Бог е Бог на надежда. Където Исус отиваше, Той даваше надежда на хора. Изцеляваше, възстановяваше, даваше им ново начало. Алелуя! И жената продължава. Нашите бащи от този хълм са се кланяли в този хълм. А вие казвате, че в Йерусалим е място, където трябва да се кланяме. Каза Исус, жено, вярвай ми, че иде час, когато нито само в този хълм, нито в Йерусалим ще се покланете на отца. Хората си мислят, че тяхното е най-правилното, тяхното място е най-правилното. Тук е място, където трябва да се случи. Тук Господ така по този начин прави неща. Исус си казва обаче, нещата са от духа. Вие се покланете на това, което не знаете, ние се покланяме на това, което знаем, защото спасението от идеите. Но иде час, дошъл е вече. Дошъл е вече.
когато истинските поклонници ще се покланят на Отца с дух и истина. С дух и истина. С дух и истина. Бог е дух. И тези, онези, които му се кланят, с дух и истината трябва да се кланят. Исус ги водеше към поклонение към Татко. Какво е поклонение? Означава Бог да ти е Господар. Исус да ти е Господ. Да живееш, да угаждаш на Бога. Да живееш не за себе си, но да живееш за Него. И тази жива вода става вече извор в тебе. 26-25 стих каза на жената, зная, че ще дойде Месията, този, който ще ни спаси от греховете, който се нарича помазаник. Той, когато дойде, аз парафразирах малко, ще ни яви всичко. Каза Исус, аз, който разговарям с тебе, съм Месията. 27 стих, в това време дойдоха учениците му се почудиха, че разговаря с жена, но никой не рече какво търсиш или защо разговаряш с нея. И вижте 28 стих. Тогава жената какво направи? Остави стомната си. Отиди в града и каза на хората. Изведнъж това, което беше фокуса на живота, това, което и беше надеждата, това, което и снабдяваше някаква нужда, ама като че ли не го снабдяваше както трябва, това, към което винаги гледаше, това, в което уповаваше, може да е взаимоотношение, може да е алкохол, може да е някакви грехове, може да е успех, може да са пари, може да са каквото и да е. Изведнъж тази жена остави стомната си. Не означава, че няма значение вече, обаче не беше най-важното. Тя е намерил нещо, което е снабдил най-голямата нужда в сърцето ми. Тя срещна Господ Исус. Тя получи вечен живот. Тя получи живата вода в нея. По 29 стих можем да видим. Елате да видите човек, който ми каза всичко, което съм сторила. Да не би той да е помазаника. Да не би да е той, изпратен от Бог, да ни спаси от греховете. 30 стих. Те излезоха от града и отидоха при него. Към него. И ако продължаваме още надолу до 39 стих, можем да виждаме и от този град много самаряни, много от тези хора, които бяха наречени кучета, тези хора, които гледаха към тях, обществото казаха, хора, те казаха евреите, нищо няма да стане от тях. Много от тези хора повярваха в него поради думите на жената, която свидетелстваше. Той ми каза всичко, което съм сторила. И те, когато дойдоха самаряните при него, значи дойдоха близо Исус. Помолиха го да остане при тях и преседя там 2 дни. Не само, че Исус отиде и говори с самарянина, ами Исус преседя там. Хората се спасиха. Хората получиха вечен живот. Плана на Господ започва се изпълнява за живота им. И още мнозина повярваха поради неговото учение. И на жената казаха, ние вярваме не само поради това, което ни каза, понеже сами чухме и знаем, че той е наистина помазаникът, спасителя на света. Исус е спасителя на света. Исус умря на кръст, публично място. Исус не умря в един храм между 2 светилника. Исус не умря в някакъв храм за хора да се направят клуб. Исус казва, който вярва в мен, от отробата му ще текат реки на жива вода. Това е живота на Бога към света около тебе. Където има вода, има живот. Където има вода, има чистота. Където има вода, има баланс. Където има вода, има благоденствие. Където има вода, има зеленина. Има цъфтеж. Обаче, когато имаш реката на живата вода в тебе, реките на жива вода в тебе, той носи живот не само в естествения материалния свят, но носи живот в духът ти и в душата ти. Словото каза, всеки, който ще призове Господното име, ще се спаси. Те казаха, наистина вярваме, че той е наистина спасителят на света. И той ни спасява не просто за да бъдем спасени от греха,
от проблемите. Словото казва в Галатяни 1 глава 4 стих, че Исус Христос беше предаден за нашите грехове, за да ни избави от този лукав и зъл свят. Исус може да избави от всички злани, от всяко зло, от този лукав свят. Но имаш по-високо призвание от това, просто да бъдеш избавен. Ти си избавен към взаимоотношение с Татко Бог. Ти си избавен към изпълнение на Божия призив за твоя живот. Ти си избавен към това да познаваш Татко Бог, да познаваш Господ Исус, да ходиш от силата на Святия Дух. И Исус каза, тези знамения ще придружават повярвали. В Мое име бесове ще изгонват. Ще говорят на нови езици. Ще полагат или ще възлагат ръце върху болните и те ще изцеляват. Реки на жива вода почват да текат към света около тебе. Исус иска да те спаси. Исус иска да те възстанови. Исус иска да изпълни плана, който има за твоя живот. И Той е спасителя на света. Той каза, дай ми да пие на тази жена. Алелуя! И ти можеш да си на твой кладенец днес. Може да имаш нужда от спасение, от изцеление, от избавление, от протекция, от помощ, от избавление от някакъв тормоз. Името на Исус избавя и спасява. Татко, благодаря ти в името на Исус, че Исус Христос е Спасителят на света. Благодарим ти за този извор на живот, за живата вода, за реки на жива вода, която предлагаш, които предлагаш на нас днес. Приемаме с вяра. И всеки, който не познава Господ Исус Христос и гледа и слуша, може да каже заедно с мен. Господи Исусе, аз вярвам, че ти умря на кръста за моите грехове. Възкръсна на третия ден. Ти беше предаден за моите прегрешения. Ти беше възкръсен, възкръснат за моето оправдание. Ти си простил всички моите грехове. Аз идвам сега и се покаявам пред тебе и приемам прошка и измиване на кръвта на Исус от всички моите грехове. Татко Боже, искам да те познавам. Изпълни ме със Святия ти Дух. Нека тези реки от жива вода да текат от мене. Да не съм жаден повече, Господи. Алелуя! Да съм удовлетворен. Понеже живея според целта, за която съм създаден. Благодаря ти, Татко, в името на Исус. Ако се моля с тази молитва, можеш да влизаш в контакт с нас и да споделиш какво се случва с теб и за твоето решение. Казвам се Лобон Попов и ще се радвам да чуя от вас. Татко Небесен, в името на Исуса се моля сега, твоите реки на жива вода да текат на това място. Аз се моля твоята изцелителна, освободителна сила да действа сега, да изцелява, да избавя, да помага, да насърчава, да вдъхновява, да изпълни с мъдрост, да изпълни с сила. Моля се в името на Исус, всяко чувство на вина и осъждение. Моля се в името на Исус, всяко чувство на отхвърляне да бъде изкоренен, чрез силата на Святия Дух в името на Исус. Моля се, Татко Небесен, за познаването на Твоята любов. Изпълване с Твоята любов. Това познание, което изпъжда всеки страх. Да дойде в името на Исус. Благодаря ти, Татко. Подаваме ти цялата слава. В името на Исус. Амин. Бъдете благословени.